Измамите в Etsy не спират. Тук имаме един много хубав коментар, който искам отново да засегна. Ще го прочета. Преди дни мои приятели се направиха магазин в Etsy платформата и хакери им взеха 500 паунда. За огромно съжаление, аз съм правила няколко видеа по темата, но за огромно съжаление просто явно не стигат тези видеа до твърде много хора. Така че всички вие, които чуете това видео, наистина споделете възможно най-много от това видео, за да достигнем до повече хора, за да няма подобен тип измами. Сега ще кажа отново какво се случва в Etsy платформата. Последната година и половина, може би и две, изключително много измами се случват в Etsy платформата чрез съобщения. Изключително неприятно, особено това се случва за малките магазини или магазините, които сега стартират и хората изобщо не са ориентирани в платформата. За първи път почват да продават там и не знаят какво се случва, когато човек получи поръчка. Първото и много важно нещо е, когато вие имате легитимна поръчка, никой няма да ви пише в съобщение. Всички легитимни поръчки вие ще ги виждате в секция Orders, която е от лявата страна на вашия акаунт в Etsy. Всеки един, който ви пише да ви иска някакви данни, да натискате линкове в съобщение, това е измамна схема, която цели да дадете вие данните си и съответно да ви източат пари от банковите сметки. Така че аз изключително много съжалявам, че хората се връзват и подвеждат, но това е когато човек не знае нещо и може би се радва, че идват първи поръчки. За огромно съжаление, когато имате легитимни поръчки, те идват в секция Orders, там ще ги виждате. Etsy, самата платформа, ако ви се изисква някой, ви изисква имейл за някакви допълнителни неща, Etsy платформата никога не иска имейли, защото тя, когато вие сте си регистрирали акаунта, вие сте дали абсолютно цялата легитимна информация. Така че абсолютно категорично, ако има някакъв начин, по който да разпознавате съобщения от самата платформа, те направиха в Messages специален бадж, един оранжев, когато са съобщения специално от Etsy платформата. Така че бъдете внимателни, не натискайте абсолютно никакви линкове, особено когато получите нещо в съобщение в Etsy платформата, ако сте направили сега магазин. Много често, вече почти всеки ден се случва това, някой да ми пише и да ме пита това дали е истина или не, но има много хора, които се подвеждат, както тук дамата е писала, и натискат, дават линкове и съответно наистина страдат от цялата тази работа. Така че наистина ще помоля всички, ако имате хора познати, споделяйте го това видео, защото е изключително важно ние да се пазим едни и други, а не измамниците и схемаджиите, които искат да ти откраднат данните, да печелят на гърба на незнанието на хората. Така че правя го още веднъж подобен тип видео. Тук в канала, в TikTok има още няколко видеа, в които показвам и баджа, който е специално, показвам ви инбокса в Messages, но наистина бъдете внимателни и не кликвайте на никакви линкове, които ви се пращат в съобщение, за да няма и други пострадали. Така че наистина стискам палци това видео да достигне до максимално много хора, които ще го чуят и няма да се подведат на подобен тип манипулации.